Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. Банда, в днешното видео ще ви покажа как да се приготвим правилно пелетите за метод филер риболова. За целта, какво не е необходимо? Имаме, примерно в случая съм си взял 2 мм пелети, една цедилка, една купичка, в която ще сложа цедилката, вода и едно легенче. Това са всичките неща, които са необходими за направата на пелетите. Първото нещо, изсипваме се в цедилката нашите пелетки. Поставяме си купичката. Ето така. След което вземем водата и се заливаме внимателно нашите пелети до степен, която водата ще ги покрие плътно и равно. Заливаме. Хоп. Ето така. Съвсем лекичко ги подреждаме. И сега пускаме броячът за точно една минута. Ето тук ще ви го оставя отпред, докато ви обяснявам защо го правя по този начин. Сега, нали знаете повечето, че масово хората казват така, 2 мм пелети, 2 минути, 3 мм пелети, 3 минути. Да, но аз го правя малко по-малко, защото ако ми се наложи, евентуално мога да добавя още малко вода към тези пелети. И за мен лично 2 мм пелети е по-добре да ги изкисваме точно една минута. Засичаме се на таймерчето. Колко стана? 33 секунди. И когато станат точно една минута, ги варим и ги изцеждаме. Сега ще изчакаме да станат една минута и ще ги изварим и ще ги изцедим и ще ви покажа каква е следващата стъпка. Но както виждате, водата е покрила точно и плътно отгоре самите пелетки. Не е покрила цялата купичка. Така остават още 5-6 секунди. Хоп, ето. Вече стана една минута, можем да ги варим. Спираме с хронометърчето. По този начин знаем, че наистина една минута е минала. Вадим ги. Изцеждаме си ги лекичко. Накланяме ги хубаво на една страна, за да може цялата вода да се оттече от тях и изчакваме съвсем леко тази вода, която е останала между пелетите, да падне. Сега, защо взех това легенче? Повечето хора какво правят? Вземат си обратно кутийката, като излеят водата и слагат пелетките в тази кутийка да се изцелят. Да, но забелязали сте, че да речем на дънто остават няколко от тях и се спластяват, а отгоре остават сухи. Затова за мен по-лично добрият вариант е да си вземем едно легенче, изсипваме си пелетките тук и в случая само си ги подреждаме, като съвсем леко ги разпределяме върху цялото легенче по този начин. Така самата вода ще достигне до абсолютно всички пелетки. След като сме ги разпределили по ето този начин в нашото легенче, трябва да изчакаме може би около 30 минути. Тоест, това нещо с увлажняването на пелетите е желателно да го правим още в самото начало. Не можем след като сме ги извадили една минута да се взяли в водата и директно да ги слагаме на метод фидера. Не, сега в момента протича един процес на увлажняване, който самата пелета попива водата отвън навътре. Тоест, оставяме ги за около половин час и след този половин час нашите пелети ще бъдат в перфектно състояние за риболов с метод фидер. Като един допълнителен съвет, може би през, да речем, е така 10 минутки съвсем леко ги завъртайте, за да може да не се спластяват и да не остават една върху друга. И така, примерно 3-4 пъти, докато си приготвим багажа, завъртаме си нашите пелетки и след точно половин час те ще бъдат напълно готови за риболов с метод фидер. И така, хора, вече измина половин час, аз изчаках и сега ви показвам. Вижте, хващам, съвсем леко стискам и за какво става на дума. Нашите пелети са напълно готови. Нещо, по което може да познаем дали дарената марка пелети са хубави или дали правилно сме си ги увлажнили, е когато разчупим тези пелети, те отново да се върнат в позицията, в която са си. Няма абсолютно никакви теста и никакви такива подобни неща. Всичко става обратно на топченца 2 мм. Та така, хайде сега да направим едно примерно зареждане на една метод фидер хранилка, да видите за какво стана дума. Изравняваме си ето по този начин, да речем. Вземем си метод фидерчето, слагаме си, натискаме и махаме. Ето, както може да видите, имаме една перфектна структура на самите микропелетки върху нашият
метод фидер. И така, банда, показах ви как да си направите микропелетите за риболов с метод фидер. Надявам се това видео да ви е било полезно и съответно да ви лови все повече и повече шаранчета и кракутки на метод фидер. Банда, ако това видео ви е било полезно, палец нагоре и не забравяйте да се абонирате, като натиснете камбанката за още интересни и интересни видеа. Банда, чао!